Здравейте хора, аз съм Феликс и днес ще играем по-различна игра. Днеска си отваряме собствен магазин. Като преди да започнем, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми. Опитваме се да стигнем 120 абонати, така че се абонирайте. И да, сега започваме, като сега ще си отворим собствен магазин. Преди да започнем, аз малко го играх, за да видя какво е. И добре, в момента имаме тук, показва горе, в дясно, имаме 50 долара, с които ще вземем тук храна. Взимаме това. По-евтините неща да ги вземем, според мен. Не, това ще го махнем. Олиото ще го махнем. Ето така. Добре, поръчваме тези неща. И между другото, това сега ще бъде туториал. Но този туториал е отново как нормалната игра. Окей, сега тук зареждаме нещата, хвърляме буклука. Окей. И тук. Между другото, когато в следващите видеа, ние в тази игра може да си направим много голям супермаркет, така че гледайте. Тази игра е много интересна. Окей, и сега е време да оправим нашите цени. Като тук сега днеска ни дава 3 евро да сложим ние. Окей, ето така. То всеки ден в играта може цените да намалеят или да станат по-скъпи. Така че и всеки ден трябва да ги променяме. За да не продаваме ние по-евтино или по-скъпо. Окей. Тук правим и това последно. 4,80 ще го направим. Ето така. И да, мисля, че е време да отворим нашият чисто нов магазин. Ето тук, както виждате. Ето така е. Между другото, по-късно мисля, че и тук може да го вземем с склад. Окей, сега започваме. Като това е лесно. Не е трудно. Така че тази игра е много интересна. Като правим по-хубав магазин, да, че ще стане по-интересно от това. Това още е туториал, между другото. 90 така. И днеска ще видим какво може да направим. Аз още не знам какво може точно да направим. Ето така. О, вижте колко е готин този китаец, бе, човек. Окей, с карта Always. Да направим едно ето така. Може и от клавиатурата, може и от играта да си напишем. Между другото, играта се казва Супермаркет Симулатор, ако... Добре, с карта... Брат, защо всички с карта, бе, човек? Сега таска ни е да продадем 25 пъти. 25. Окей. Нека да видим какви неща има. Добре. Има нещо за музика, но не разбрах защо ми показа така. Ето тук, между другото, виждаме цените. И те могат да намалеят или да станат по-скъпи. Окей, сега тук
тук имаме рафтове и такива неща са нашият магазин. Както виждате, тук има апгрейди, има много неща. Ето тук, както виждате, може да апгрейдваме. Като между другото, в този епизод може да направим ето това. Добре, нека да видим има ли хора. Да. 10 цента, 10 стотинки, ето така. Ето така, бързо. 7.60, ето така. 11.50, ето така. Много съм бърз, бе, човек. 3.30, така. 7.80. О, бизнесменче. 8.70, така. И между другото, нека да поръчаме и другите неща. Като трябва да вземем хляб и от това синьото. Ето това. И нямаме от тези двете само, така че ги поръчваме. И ето така. Готово. Добре, само този да го оправим. Добре. Сега това е олиото. Между другото, трябва да му направим и цената. Ето така. Цената му е 4,50. Ето така, пишем 4,50. Махаме си боклуците. Чистим си. Окей, хляб. Ето тук слагаме хлябът. Ето така. Тук слагаме това. Мисля, че е брашно. И това новото, което е най-скъпо са сега. Зърнена закуска, мисля, че е. Само да оправим цената и отиваме на касата отново. Окей. Значи ето така. И тук една нула. И готово. Окей, нека да минем тук. И с карта. Ето така. 3. 15 и 60. Така. 8,50. 8,50. Така. Зузо. Лазузо. 14 и 10. Окей, мисля, че имаме лампи. Аз да, видях го. Брат, какво е? Аз... Не бе, човек. Идвай. Брат, аз без да искам. Добре, 16. И 10 е така. Перфектно. Окей. 7,40. 3,4, ето така. Олио. Окей, ето така, 15,50. 3,70. И ние между другото се отваряме в 9 часа, а в момента е, както виждате горе, до парите, под парите показва колко е часа си. В момента е 8,20 стана. Добре, само трябва на един човек да продадем още, но то никой не идва. Между другото, в тази игра може да купуваме много неща, като коли. Ето тук. Виждате.
Но още не са отключени. Ето тук има много рафтове неща, вижте. Които ще ги купуваме. Разбира се. Ето тук има коли. Има колело, мотори. Има много неща. Аре, последния клиент за този ден. Окей, минахме си таска. И да, сега трябва да изчистим. Ето тук. Ето тук, така. Между другото, тази игра преди не беше такава. Но сега мисля, че има нови апдейти. Ето тук има храна. И брат, защо храната ми е на земята, човек? Окей. Сега само трябва... Ето тук имаше едно нещо. И прозорците останаха. Брат, аз къде тръгнах, човек? Ето така. И да. Минахме и този таск, мисля, че. Пред това го махаме. И да. Даваме и на тази рестото. И затваряме. Първият ден изкарахме $116. Съвършваме с 116. Така че е добре. И нека да преминем към следващия ден. Ето тук виждате какво сме направили за деня. И да. И да, връщаме се. Отваряме си магазина. И трябва да вземем нови неща и да оправим цените, между другото. Това цената му е добре. И това също е добре. Това е добре. Мисля, че цените не са се сменили, да. Но само трябва да видим от какво да вземем. От това Сузу и от този червен пакет. Ориз мисля, че. Ето така. От това и това. Взимаме ги. Опа. Зареждаме. Ето тук може да си ги сложим тези. Все пак имаме две. Добре, чакай само. Не бе, това са макарони, бе, човек. Аз викам ориз. Само хляб. Това си. И ти за какво? И 12 и 20. Ето така. И 70. Еми реших, имаме аквапарк, реших и да отворим поне един магазин, човек. Ето така. Защо пък да не отворим един магазин? 40 и опа. Да бе, знам го това. 46 и 10 ето така. Братко... Окей. С карта... 9 и 90. Окей, 13 и 80. Така, перфектно. Имаме ли от всичко? Да. Всичко е точно. Между другото, пастата много я взимат, човек. Отново даже свърши. Сигурно го продавам на по-малка цена. Трябва да видя. Защо купуват толкова много? Иначе. Чакай. Добре, само да поръчаме от това отново. Да го сложим. Между другото, изкарваме добри пари. Ето така. Я да видим каква му е цената.
Не бе, човек, цената му е окей. Защо толкова взимат? Значи е добро нещо. Брат, ако слагаш и точката автоматично... И по-напред може да си вземем работници, което е по-добре. Тази игра е много добра, наистина. Брат. И най-накрая го оцелих. 5,90, така. 11,50. Брат, какво е станало на тая, бе? И... 1, 2, 3, 4, ето така. Готово. Готово. 3. Ето така, готово. 230 долара имаме в момента. Окей. Но ни свърши хляба. За това трябва да вземем. И от това да вземем. Ето така. Не бе, ние да стоим тук пък. Не, връщайте се. Брат, много сътворих. Да, едно, ето така. Между другото е мръсно. Трябва да изчистя. Ето това, още някъде, не мисля, че няма. Ето така. Бързо. И трябва да сложим, да се редим. Между другото има още неща, както видяхте. Но това е като отключим. Трябва да ги отключим, разбира се. Ето така, бързо. И отново времето стана. Не, връщайте се. Раз, защо всеки път натискам? Ето е, човек. Окей, 8. Това си. О, боза. 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 10. Брат, защо го направих това така, бе? Десет и 80. Ето това беше по-бързо, между другото. И отново 4,80. Ето така. Нека да изчистим ето тук. Още не съм свикнал толкова на играта, така че... Добре, нямаме сузо, олио и... от тази макароните. Да, знам, че е време да се отворя. То няма да ми даде да поръчам. Затова затваряме този ден. Този ден, между другото, изкарахме повече пари от вчерашния. Окей. Отваряме. Купуваме паста, олио и това. Ето така, перфектно. Аз докато слагам тези неща, вие харесайте видеото и се абонирате за канала. Защото виждате, играем вече повече игри. О, мерси, че го взе това, брат. Окей.
Имаме си сега от всичко. И опитваме се да съберем 350 трябваше май за апгрейд. Така че... Ето така, чакайте само 30. Брат, какво правя, човек? О, тази е купила много неща. 23 и 30. Ето касовата бележка. Аре бе, човек. 19 и 20. Точно 9. Браво е. Окей, 19 и 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70. 15 и 10, ето така. Брат, не стане ли бе? Окей, чакай. Да напишем от тук. 15 и 10, този път е точно. И отново нашата храна почна да свършва май. Осем и 40. Ето така. Перфектно! Парите идват. Ето така. А вие може да напишете по един коментар дали ви харесва тази игра. И да се абонирате, разбира се. Окей, 20 цента. Окей, храната е свършила. Затова знаете какво трябва да направим. Да поръчаме, разбира се. Окей, какво нямаме? Имаме само хляб. Добре, хляб само няма да вземаме, другите неща ще ги вземем. Ето това, всичко. И накрая на видеото ще апгрейднем от тук 9,60. Даже не знам дали е апгрейд или какво е, човек. Мисля, че е апгрейд, мисля, че ще ни даде повече храна. Окей, взимаме олиото. Ето тук. Виждате ли? Слагам още храна и повече хора идват. Брат, не ми казвай, че... Окей, аз бях поръчал, окей. И хлябът. Брат, до сега имаше 10 човек. Добре, и сега отиваме да продаваме. Ето така. Изобщо не обичам да правя това, човек. 8,70. Окей, готово. О, ти си взел много неща. 25 и 20. Едно, 2, 3 и 80. И отново стана тъмно. 10 и 40.
Само да включим тук лампите. 3,70. Ето така, готово. Само ни трябва хляб и от това синьото отново. Ето така, хляб и от това. Ето отиваме да го направим. Брат. Окей. Прозорците са мръсни, между другото. Трябва да ги изчистим. Бързо, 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 бързо. Ето така. И хлябът. Хлебът. Омага, човек, хляб. Аре. Двадесет 18 и 80. Браво, е, брат. Между другото, това е сигурно последен клиент. Имаме близо... Добре, чакайте, сега ще кажа. Не бе, 10 цента трябва бе. И да. Нека да затворим ние, за да не идват още клиенти. Този е последен. Охо! 24, така. И сме готови. Сега имаме 520 долара. И сега ще апгрейднем, ако ни даде, или трябва да е сутрин, не знам. Само да изчистим прозореца. И нека да видим дали ще ни даде да апгрейднем. Ето тук. 1, 2, 3. Окей. Сега, нека да видим дали ни дадех повече храна. Не. Сигурно стана по-голямо. О, това се смени. И това става по-голямо, бе, човек. И това отвънка стана по-хубаво. Бра, това е много добро. Окей. Нека да свършим този ден. И да сложим тези отново близо до стената. Ето така. И това да го сложим ето тук. Еми, добре хората, тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте видеото и абонирайте се канала ми. Опитваме се да стигнем 120 абонати, така че се абонирайте. И това беше от мен. И чао!